Мили хора, здравейте! Знам, че борбата с тази кутия изглежда безмилостно жестока, но повярвайте ми, изглобяването й се оказа не чак толкова трудно. До края на видеото ви обещавам, че ще сте разбрали, че да си творец е цяло приключение и изкуство. В най-малкото нещо виждаме най-важния детайл. Знаем, че няма перфектни неща, но въпреки това се стремим да изглаждаме неравностите си и да гоним съвършенство. И казвайки съвършенство, за първите 7 лимитирани кутии сме подбрали този светло-син плат, в който да опаковаме нещата, които сме избрали да сложим в кутията. И тъй като наистина сме по детайлите, затова избрахме и тази розова панделка, защото наистина много подхожда на този цвят. Дневният несериозен планер Магаренцето е планера, който облича мечтите в живот и слага мислите и ежедневието ни в ред, казва Диляна Игнатова, която отдели от времето си, за да създаде за вас този невероятен планер. В него в продължение на 3 месеца може да проследявате дневните си задачки, целите си, как се чувствате, за какво сте благодарни, списъка си с задачи и също така, когато се върнете в началото му след време, да видите какъв дълъг път сте извървяли към себе си. Защото ние мечтателите вярваме в това, че да се изгубиш и да се намериш, това е най-важното пътуване. За попълването на планера сме ви взели тези малки сладки маркетчета, с които можете да оцветявате и да рисувате, и тези стики ноутс за важните неща. Ако се чуете тези картончета какви са, те са за 30-дневното предизвикателство, което сме ви подготвили, а именно по едно нещо на ден, което ще направи месеца запомняш се. И тъй като наистина сме по детайлите, всичко за това предизвикателство е написано на ръка. За разкош сме добавили и разхвърлените мисли на една пътуваща в търсене на себе си Рошла. Книгата, за която читателите казват, че е книгата, която е събрала част от вълненията на душата. Тя може да ви откъсне от реалността след тежкия ден, който сте имали, и да ви приюти, когато ви е изгубено. Мили хора, представяме ви първите 7 лимитирани пътуващи мечтателски кутии. Защото малките неща са най-важни.